Добре дошли на MigrantLife.bg, платформа създадена да подкрепя бежанци и мигранти в България. MigrantLife.bg съдържа актуални и лесни за разбиране статии с информация по различни теми, свързани с правата и задълженията на бежанците и мигрантите в България. Статиите са преведени на 8 езика – български, английски, украински, руски, арабски, фарси, пушту и урду – и са придружени с аудиозапис. Освен статии, има и още. Нашата интерактивна карта с услуги предоставя подробна информация за контакт с различни доставчици на услуги в България, като болници, адвокати, езикови центрове и много други. Ако пък не намирате това, което търсите, нашият екип е на разположение да ви съдейства и през чата, на който можете да ни пишете. На MigrantLife.bg можете да подадете и онлайн заявка за безплатна правна помощ. Чрез формуляра «Поискай помощ» бежанци и мигранти могат да поискат онлайн правна консултация и насоки от адвокат, специалист по бежанско и миграционно право в България. Формулярът е наличен на 9 езика. Можете да изберете предпочитания от вас език от най-горното поле. Формулярът е пригоден за използване на различни устройства и е съвсем кратък. Попълването му става за минути. Важно е да се уверите, че предоставените от вас телефонен номер и имейл са точни, за да можем да се свържем с вас. След като получи заявката, екипът ни ще се свърже с вас в рамките на 24 часа чрез телефонно обаждане, имейл или някой от приложенията WhatsApp, Viber или Telegram. Ако изпратите заявката си в почивен ден, ще се свържем с вас в първия възможен работен ден. Ще ви бъде насрочен ден и час за онлайн консултация с адвокат, който ще ви изслуша подробно. Ако е необходимо, на срещата ще присъства и преводач на посочен от вас език. Ако онлайн консултацията се окаже недостатъчна и е необходимо съдействие на живо, нашият екип ще ви насочи към адвокат от Фондация за достъп до права – ФАР, с когото да се срещнете и да поеме вашия случай. Тук сме, за да ви подкрепим.